Аз ще ви разкажем за системни кражби и разбити автомобили в столичния квартал Красна поляна. За това сигнализират наши зрители. Ето и още детайли около това. Едно от посегателствата е запечатано от камера за видеонаблюдение на един от потърпевшите в района, Венелин Великов. На записа се виждат мъж и жена. В момента виждате кадрите, които крадат емблеми от скъп автомобил. А самият господин Великов коментира грабежа. Нека да видим още и да чуем атмосфера. Ето ги крадците с голфа, оглеждат колите, ето го спира, гледа и отзад даже дали има емблемка, ето сега ще видите как се връщат, ето го, я ги вижте, той приятелката да си води, ето е приятелката, я вижте каква е хубавица, как се е скрила, така усмихни се, моето момиче. Ей, сега ще те дадем в районното да потърсят. Я да видим приятелят ти какво прави. Охо, то отзад май нещо рови по Мерцедес. Ето го. Той даже откачил вече емблемката и ти я дава в джоба. Браво на момичето. Така. Сега да го видим къде отива. Отива отпред да откачи другата емблемка. Откачи е момчето. Хайде сега да минем и от другата страна. Оглеждай се. Не бе, насам гледай, насам е камерата. Насам. Ето сега и другата емблемка откача момчето. Чакай. Ади, тръгват си вече. Готово. С доста духовитост подхожда човека, който иначе гледа кадрите, едва ли го радват. За лов на трофеи ли става дума? В 90-те години си спомням, че имаше така масово кражба на емблеми на автомобили. Защо се прави това нещо? Питаме следващите минути. Да, сега на място в квартала, на същото всъщност място, да кажем, Красна поляна, е Натанаил Раичков, който ще ни разкаже повече за случая и ще ни срещне с потърпевшите. Натанаил, към теб. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Намирам се, както казахте и вие, в квартал Красна поляна на улица Професор Вайгант, блок 17. Именно това е мястото, на което се развива действието от записа, който видяхме преди малко. Той е достатъчно красноречив за причините, които сме тук. Трябва да кажем обаче, че на метри от нас, от дясно на мен, има и охраняем паркинг. Виждаме, че има и добро осветление, постоянно видеонаблюдение, но това по никакъв начин не поколебава крадците, както се вижда и на клипа. Това е и автомобилът, който пък се намира от дясно на мен. Той е на запис. Хората, които го обикалят, така да се каже, им нанасят материални щети. Ето, може да видите тук точно до предното дясно колело липсващите емблеми. Отзад по същия начин е имало посегателство. Това казват ежедневие хората тук в квартала. Собственикът му, Венелин Великов, който е до мен, казва му добро утро, господин Великов. Кажете ни, господин Великов, кога е заснет този клип и всъщност, така да се каже, извършителите на всички тези набези, срещал ли сте ги друг път? Виждал ли сте ги друг път? Добро утро на зрители, на вашите зрители, на всички, които са тази сутрин рано пред екраните. Не съм ги виждал хората, които проявяват такива вандалски прояви по автомобилите и не само по моя автомобил. Това е ежедневно в нашия квартал. Не ги познавам лицата. А кога е заснет записа? Записът е заснет 31 срещу 1 в 1 часа и 53 минути. Нормално е човек да спи по това време. Не съм го снимал с телефона, с камера, която е вкъщи. Вижда се там, обозначил съм по прозорците си, че има видеонаблюдение. Общината също се е погрижила тук да ни осигури осветление, на което и благодарим все още. Но това не ги спира. А вие всъщност конкретно колко пъти сте бил, така да се каже, засегнат от подобни посегателства? Много ли са потърпевшите и какви са материалните щети, които претърпявате? Лично аз, това ми е втори, така да го нарека, един автомобил от среден клас. Това ми е втори автомобил. Първият ми беше, няма да казвам марката, но също така добър автомобил. Беше ми откраднат и го намериха на
беше застрахован с сателитно проследяване и така нататък. И просто кръците го зарязаха долу на булевард Възкресение. Дойде полиция, имаше отпечатъци, даже бяха си забравили кабела там за запалянето. Но така и не ги намерих. Виждам, че всъщност вече полицията имала сблъсък с тях, така да се каже. Вие подавали ли сте сигнал в полицията? Има ли някакъв резултат до момента? Оттам предприели ли са някакви действия? Изискали ли са записите от камерите? Не съм. Считам, че това въобще е някакъв куриоз, да го наречем. Това се за мен... Вие споменахте в предварителния разговор, да, че сте подавал сигнал в трето районно. Не съм подал, защото смятам, че няма да има резултат. Не съм... Това са дребни неща, които исках да подам, но няма да подам сигнал. Да, но те сами самосезират все пак, ако трябва. Понеже знам, че имах и друг автомобил, по-евтин, нали, а Форд имах. Оттам ми откраднаха огледалата, касетофона. Подал съм сигнал, наистина има сигнал подаден, но... Никакъв резултат, вече втора година. Добре, но все пак не смятате ли, че за да има някаква реакция, така да се каже, от полицията, трябва да има сигнал там, няма как да има иначе някакви действия? Мисля, че вие сте третата власт в България. Често срещаме изявления по телевизията, че самосезирал. Какво означава това, не знам. Могат да се самосезират, предполагам. Добре, благодаря ви. Ние от BTV потърсихме СДВР за справка и повече информация относно този случай, но ние разбираме пък, че всъщност сигнал до тях не е стигнал. Няма може би как да получим на този етап повече информация и отговор, но все пак го очакваме. Те ще ни дадат повече информация за това дали имало такива случки и чести ли са в квартала. Виждате каква е ситуацията, неприятна. Дори можем така да коментираме с насмешка, но определено е проблем, с който не би искал никой да се сблъсква. Натаниле, благодарим ти. И ние недоумяваме тук кои са хората, които рискуват буквално да бъдат уловени на тези телевизионни, на камерите, които ясно се вижда след това да бъдат изпратени сигнали до полицията за наистина много дребни елементи. Ще една дребна кражба. Кому са нужни въобще тези знаци, табелки и така нататък? Какво ги правят? Не знам, за лична употреба ли са или ги продават? Или просто за да си вдигнат адреналина малко. Както и да е. Надяваме се, че все пак ще бъдат установени.